Добро утро, байданици! Добри новини при вас има ли? Защото тук няма. Единствената новина е, че се прибирам обратно в Англия. И това е малко... 10 страхотни дни, прекарани на страхотни плажове, с хубави хора, горе-долу хубава храна, хубаво пиене. Беше идеално. Идеалната почивка. Всяко хубаво нещо си има своя край. И сега започвам да си стягам багажа. Мисля обаче, че имам повече багаж на връщане, отколкото имах на отиване. Защото взех няколко бутилки с текила и едно малко сомбреро, което мисля, че вече ви го показах. И не знам как ще го затворя този куфър, дори не знам колко килограма е, дори не знам, ще се впише в 20 кг. Също така имам и една раница, която е, не знам, предполагам, повече от 7 или 8 кг. А допустимото е 6, само 6 кг. И не знам какво да правя. Имам още половин час, докато хората дойдат да видя стаята и да мога да предам всичко, да предам ключа и да си предам любимата гривна, която ми даваше толкова много храна и напитки през последните 10 дни. Това беше всичко от Канкун. Следващи влогове предполагам, че ще има от Лондон. Мексика ще ми липсва много. Ваканцията беше неописуема. Думите не могат да опишат колко хубаво си прекарах и какви прекрасни хора срещнах тук. Има покана за Канада, за Колумбия и за Америка, Тексас. Така че предполагам, че следващата година ще ви изненадам с още един хубав влог от някоя друга държава. Надявам се да сте харесали последните няколко влога, които качих. И ще се видим по някое време. За последен път виждам океана и му се любовам. Защото не се знае кога ще е следващия път, когато ще съм тук. Надявам се да е скоро. Надявам се да е много скоро. Be aware that your nearest exits may be behind you. Additional lighting will be provided at floor level to help you find the exits. If you have to use the escape sign, please leave your hand luggage behind. Sharp objects or high-heeled shoes must be removed as they may tear the slide. Full of dreams
се добра до леглото и да се не спа спокойно. И като хората. Най-сетне. Ай все още не съм се обаждал на никой, че съм пристигнал. И някой може да ми се сърди. Съжалявам. Да, е по-мързеливите. По-мързеливия ескалатор. Което всъщност не е ескалатор. Как се нарича това нещо? И аз не знам как се нарича. Дори няма човек, който да проверява. Не знам вече през колко врати минах. Ужас. Кой ме чака? Нека да видим кой чака. Кой чака Байдания? Никой не чака Байдания. Разбира се, че никой не чака Байдания. Какво да се прави? Що не ме чакате, хора? Пътуването от летището до нас бе много по-изморително, отколкото Мексико, Лондон. Ужас. Защото беше в пиковия час. Но поне времето тук е хубаво, слънчево. Доста студено, много по-студено от Канкун. С повече от 30 градуса по-студено. Но ще свикваме, няма начин. Мисля да завършвам днешния влог. Надявам се гледането да е било приятно. Надявам се влога да ви е харесал. До чуване, довиждане и не забравяйте да не правите нищо, което майка ви няма да хареса. Знаете си го това. Изглежда внушително. Огромна е. И невероятно, чувството е страхотно. Невероятно! Невероятно! Това е вече най-красивото място, от което някога съм влогвал. Едно от 7 чудеса на света. И аз влогвам от него. Не мога да повярвам това. Байданиоци, това е всичко за вас. Надявам се този влог да ви хареса страшно много.